Здравейте от слънчева България и от нашия прекрасен град Пловдив. Проектът „Бъдещи умения и компетенции за деца“ бе реализиран с финансовата подкрепа на програма Еразъм Плюс и в партньорство с нашите колеги и приятели от училището в град Джела, Италия. Проектът бе насочен към създаване на приобщаваща среда, в която детето да се чувства в безопасност, да се чувства спокойно и щастливо и като част от детската група. Целите, които си поставихме, бяха свързани с изграждане на толерантност, изграждане на умения да приемаш различните и за да осигурим благосъстоянието на децата. Целите на проекта бяха свързани с изграждане у децата на чувство за толерантност, на разбиране, да възпитаме от тях усещането, че те са част от бъдещето на Европа. Наградата е огромно признание за нас и знак, че ние вървим по правилния път и в правилната посока. Нашият девиз беше и си остава: по-силни сме, когато сме заедно.